Яденото е във фурната. Ще се приберат до вечера. Ще се справиш без мен, нали? Да, тръгвай. Боряна. Закъснявам. Ще се видим до вечера. Чао! Чао, скъпа. Госпожо Стоева, вярно ли е, че Иван Иванов ви е роднина? Няма да отговарям на безмислени въпроси. Ли чрез корупция? И новия прокурор ще извади ли наяве кирливите вири? Това, че Иван Иванов ми е роднина, не е вярно. Нямам никакви кирливи ризи за изваждане. Съдя справедливо. Истина ли са слуховете, че мислите да си подавате оставката? Да, ние ще отида да се видя с Албена. Това, че ти е сестра, не значи, че по цял ден трябва да се разхождате заедно и да пиете кафенца по кафенетата, а мен да оставиш тук сам с Емо. Тъкмо ще си правите компания. Поговорите си като баща и син. Да бе, аз да говоря, а той да слуша. Ще дойде време, когато той ще говори, а ти ще слушаш. Хайде, чао, че закъснява. Чао, мила. За какво да си говорим, Емо? Слушай, искам да следиш всяка тяхна стъпка. И какво мислиш да правиш? Не съм решил още, но... Ще има ли убийство? Да. И коя ще е жертвата? Боряна. Но тя ти е бивша съпруга. Как ще го направиш? С удоволствие, после ще дойде ред и на камен. Осъзнаваш ли какво правиш? Иван Иванов е прав. Той е най-добрият прокурор в страната. Ще те прати зад решетките. Мръсната работа няма да свърша аз. Кой тогава? Имам си хора, които биха направили всичко за мен. Не се притеснявай. Аз трябва да тръгвам. Успех в начинанията. До скоро. Здравей, брат ми! Здравей, какво има? Нищо, просто реших да се видим. Не може ли? Не, нищо подобно. Просто по телефона ми звучеше оплашено. Направих го нарочно. Не мога да се видя с теб, освен ако не ми се е случило нещо. Не говори така. Точно така си е. Да приключим тази тема. Да си говорим за друго. Добре, нека първо седнем. Здравей, Сияна! Как си? Добре, а ти? Ами, малко изморена. От работа. Но, между другото, Сияна, трябва да ти кажа нещо. Какво има? Нещо лошо ли е станало? Вчера видях Дани и Алекс в едно заведение. Държаха се ръцете. После Дани я целуна. Какво? Това не може да е истина. Дани не би направил такова нещо. Напротив, може. Аз го видях със собствените си очи. Лъжеш, не е вярно! Сияна, защо да лъжа? Видях го със собствените си очи. Не е вярно, не! Трябва да ми свършиш една работа. Да, убийство е. Адреса ли? Изчакай малко. Улица Евлоги Георгиев, номер 22. Боряна Касабова. Сложи бомба в колата й. Ще ми звънеш, за да ти дам знак да взривиш колата.